Сега или никога! Карчали! Ето е Карчали! Найс! Сега или никога беше положението. Направихме смяната, Карчали взе вкара. Те и почнаха да дадат безплатно XP за хората, които като мен не са успели да направят obviously до края. Така че дай си и калекнем. Не знам докъде съм. 20 000 играча, леле. Ти си ги активирам от Зероберто и Рамирес. Какво съм вземал тук? Нищо. Вземем Зероберто, що не. Мога и потрябва някой ден. Зероберто е добрата картичка. Тук директно ги отварям, защото не знам бразилски дори добър играч. Може би от FC Pro някой бразилски добър, но отново ми е мът в главата. Така, имам някакви пакети, готини даже. Лека по лека ще ги отворим. Ако даде нещо от FC Pro, да даде нещо от FC Pro. Може пък късмет да изкараме. 8-2 по 3. Дори не съм виждал анимацията все още. Ако вие сте паквали, не знам, късмет, буквално не съм виждал и веднъж тази анимация. Това е Шорла от 8-4-ката. Окей, да. Кой друг толкова висок напарател от Норвегия, ако не е локаут? 8-5 по... Добре, не знам коя е тази. Не знам коя е тази. Тази карта на Сесиния е must do. Ще бъде по-тенала, не ме интересува. Тази карта на Сесиния трябва да имам. Добре, ако може да вкарам тази карчава и не мога обаче. Жалко. Дори на лавбек не мога. Единственият начин да вкараме с Джон Банас, който ми дава 7 плюс chemistry. Тъпото е, че Давид Нерес няма хубаво chemistry. Да, не са памет също някакви много инсейни играчи. GD1, GD. 4-5-1 не ми харесва вече. Как накъде отиват нещата, Валверде... О, за 5-0 е това. За 5-0 имам, или имам най-трудните игри, или имам най-лесните игри. Добре сме, Маркиньос. Тук не знам какво се случи, как го направи този пас там. Да, това няма какво направя тук. Няма какво направя. Няма какво направя. Литерали няма какво направя, просто можех да стоя да го гледам това. Защо по тея спази Салиба? Не, няма на кого. Ужас. Грешка като опонента е, Клодия Пиня прави резултат 1-0 файнали. О, красота. Е, такива отиграния вече съм съгласен. Потея, с как ми липсва Бонмати. Мисля, че Бонмати е много по-добра от Потея. Арата на Бонмати е друго нещо. Вижте Потея, просто на мен лично не ми харесва. Успяхме ли да изведем? Не. Или? О, успяхме! Точно казах нещо за нея. Найс, найс. От 1-0 много лош защитавам. Това е гол. Просто в момента, в който с пръв този начин да бия и топката както лети, ми става ясно, че ще бъде гол. Това мина през 20 игра... И влезе даже. Вижте, ще да лефне и сега ще вкара гол и си да... Добре, дай пак лек набързо му смъкни надеждите. Защото май няма да е лесна победа. Оп, да, определено няма да е лесна победа. Човек! Какви са тези смешни голове, не знам. Това поемане с Бускетс беше инсейн. Дайде! Нико Уилямс. Що ми повеш чак като нападател? Честно казано, Клодия Пиня е по-добра. Не ползвам Чабум-Бум, че поради причината просто няма инсайси пас. Като нямаше инсайси пас на нападателя в моята формация, лично не се представя много добре просто нападател. Хограйдер. Хограйдер да има на чука само. Родри и Рашфорд е онзи Evolution, който аз направих на Нерес. Проблемът е, че аз игра на Нерес на много малко chemistry, което мисля, че ми бута много отбора. Лошо. Защо винаги почвам толкова лошо, човек? На тия корнери, мана. И той се е поема по такъв начин толкова тежко. Клодия? Това гол беше отвратителен. Рискувам много иначе. Така, Потеяс. Покажи как се прави на момчетата. Не, това ще е за Сара. Не е за Сара, но... Какво става тук, бе? Дуспа? Дали ще ми даде победата, защото? Добре, мерси. Окей, това беше подарена игра. И точно на време, между другото, че контролера, батерията му отиде. Точно на време дори беше това. Love to hear it. Окей, останаха ни 9 игри. 9 игри, които трябва да спечелим. 9 игри за ранг 1. Трудно ли ще бъде, лесно ли ще бъде, първо ще разберем. Ушай се. Алишон, Кол, Маркиньос, Фримпонг, Сегер, Патрик, Рашфорд. Пак той е Evolution на Рашфорд. Окей, всеки го прави между другото. Интересинг. Не изглежда инсейн играч. Не му видях формацията, просто играч си гледах. Супер, загубихме. Стига, бе.
Това Давид Нерес ще го изкара от отбора. Долу не са панчо някакви много инсен играчи. И не си че игра на супер малко кемистри, просто не става с него. Не става заради кемистрито. Много кемистри ми бута, имам чувство, че отбора ми играе много слабо така. Усещам ги много тромави, на прекалено малко кемистри играе. Тук сме да ги пробваме, обаче като не е на фул кемистри, не става хубаво пробването. Какво изтарва? Как ще нищо не изтърва, като цяло ще... Няма да изтървеш загубата ми. Ай, шайсе, какво стана бе? Пак ми се изключи джойстика нещо. Не, игра нещо много добър опонент, няма какво да кажа. Долу не са панчо някакви много инсен играчи. Давид Нерес. Оу, връщаме един. Найс. Най-накрая Давид Нерес направи нещо. Карахме някакъв карамболски гол. Нюкасъл бима... Верно! Това означава, че Арсенал тежко отидат напред. Това означава, че Арсенал тежко са фаворити. Освен ако Арсенал не... Лад, сериозно ли биха, бе? Въобще не ми се искаше Ман Сити да губят тук. Защото ако Ливърпул не спечелят, поне бях за Ман Сити, човек. Арсенал. И на мен ме е тъпо, човек. Аз не очаквах да загубят между другото. Защото те са в голяма форма. Това просто прави фаворити автоматично от Арсенал, за жалост. Потеяс! Комон! Двойка! Комон! Очаквах Халанд да има гол. Не може всеки път да вкарва голове и той. Той е машината за 17 мача, 30 гола или 30 гола и плюс асистенция. Стига му толкова на него. Да един мач, като няма гол. О, леле! Аре, Давид Нерес. Покажи защо си ми в отбора, айде бе! Let's go! Халанд дано продължи да играе така. Халанд златна топка, дано. Не е просто един от малките играчи, които много ме харесват. Много ме харесват. Не искаме се. Много харесвам Халанд просто. Като някакъв и такъв и YouTube като си отвори още повече ме изкефи. Да прави някакви пранкове. Толкова коментари, че геймплея ми е бил по-бърз един момент само. Трябва да променим и настройката. Истанбул Юнайтед ли бе? Проблема, че мисля, че е изрод, тъй като турчин. Отбора му. I'm cooked. Не го знам обаче. Дава го за тубата, викаш. Той изглежда много здрав опонент. Алексия? На финеса? Това ми харесва. Поне в Алексия има финеси. Това ми харесва много. Обаче играчето добър опонент. Мисля, че е про. Да, мога ми върза с това гол тук, ама мисля, че е про играч. И то доста добър про играч. Сега ще разберем да след броени моменти. Не, знаех, че ще подаде. Пак! На практика един друг. Let's go, Райндърс, let's go. Тия голови са много важни. Играта може да е, ама не играй слабо. Райндърс! Let's go, Райндърс! Това е много силно. 3 на 1. Също много добър опонент. Добре, Пиня. Добре си. Това вече е гол. 4. Този опонент беше много добър. Fucking hell, не съм сигурен. Не съм сигурен дали играш много добър играч или не. Оле-ле, тази атака беше... Окей, това е скандално. То не беше добър. За 8 на 0, опонента, който се паднах, човека, мисля, че беше про, защото това име, това турско име съм го срещал много пъти. Аз лично съм за Давид Нерес. Обаче го вържи с някой. Гледай да го вържиш с някой, защото аз го играя на 0 chemistry и пак е добър. Въпросът ми, че не го усещам на нивото, което би трябвало да го усещам. Аз знам, че Давид Нерес е много по-скандален от това. Давид Нерес, ти казвам, е много по-скандален от това. Трябва да му дам един енджин. Път забравих. Толкова време го игра без енджин. Лично аз ти препоръчвам Давид Нерес, но и Рашфорд е много добър. Избери си. И този е много добър, и Рашфорд е много добър. Просто за мен е clear winner този. За мен този е clear winner. Аре, за десятката. Please. Ще го играеш страйкър. Окей, Рашфорд. Не съм видял. Сори. Тогава Рашфорд 1000%. Хорът е... Защитата изглежда слабичка. 4-4-2. I'm fucking done. I'm fucking cooked. Тази защита... Шоу! Потеяс. Я наляга на земята, please. What? Стреляй! Да, този опонент е добър. Почваме да срещаме изродите вече. Почваме да ги срещаме. Потеяс! Много слаб удар. Гредичката! Браво, Потеяс. What the hell? Аре, ме подай! Отиде. Разбира се.
Шай се. Айде, не рез. Браво, бе, пиня! Не знам, ще проверим. Сега ще проверя след малко. Айде, бе, пиня! 10-0 сме, камон! Много добре се представяме. Сега ще погледнеш другото. Пиня, окей. Мисля, че това е гейм овър вече. И да мърдне вратаря, да не го мърдне 4 на 1. Камон! Много добре играем. Много добре играем. Панин с долу на лоу. Локаут имаме тук. Жалко, че локаута обаче не е локаут, не искам да го виждам при живота ми дори. Fuck off! Айде, let's go, продължаваме. Изиграме ги 15-те. Най-трудният ми опонент so far беше този пич за 10-0. Но и разбираемо, на 10-0 би трябвало играчите наистина да стават някакви изроди. Ето сега ми излезе, че ме последва. Чак се изненадам много, защото... Кодя! Let's go, пиня! Кодя, crazy good, Кодя! Честито още един трайхард. Fucking hell! В клиповете не... What? Не знам, нямам идея. Наистина нямам идея. Но лош пас. Но пак мина! Давид Нерес! Аз ви казвам, това е много добър, бе! Аз ви казвам, това е инсейн! Давид Нерес много ме кефи. О, вау, това ма направи нищо. Вау. Стинкър from me. Много зле, много лошо защитаване. Най-лошото ми защитаване от цял ден. Добре, успяхме да го измъчим този гол. Потенциален, много добър пас направих без искам. А това не е ли фал? Аре! Let's go! Е, това вече ми беше подсигуряващия гол. Това би трябвало ми е подсигуряващия малко по-сигурно. Това трябва да игра. Не, селектираме грешния играч. Виж го, бе! Fuck me! Това човек... Да, ще е гол. Жалко. Загубихме. Много вързан човек. Случва се на най-добрите. Играх 20 пъти по-добре от него. Жалка загуба. Много боли да загубим от слаби играчи. Да, това ти говоря, загубих. Обаче от 5 игри загубих 4. Това е много зле. Аз това не съм го правил до сега. И по принцип не бих искал да го допусна втори път да се случва. Това веднъж става. Така че следващия път играем, правим някакъв Evolution, петък пага пробваме така за кеф самия Foot Champions. И после какво правим? Това е Левандовски, by the way. Да, ще взема някакви награди, обясли, да. Има ли... Какво се случва с Левандовски? Брото, прекалено стар вече. Не знам какво промо има от имодовиците. Някакво не е добро. Искам последното да остава FC Pro гарантиито. Така. Център мид, Де Йонг. Мисля, че това е добре. И Челси играч. Де Йонг е силно, май. Френки струва 60к. Не знам, може би. Виж аз какви слаби награди са това, аз за първи път получавам толкова слаби награди. Жена, ужас. Кам, Америка, Хипс. Даже няма двойно локаут, ужас. От 8-5 ли бе? Айде видим от този, от FC Pro Live гарантиито. Скип, директно скип, ужас. Пълен ужас, кой си ти бе? Главата му заболя. Добре, който беше тук, благодаря много, че гледахте. Разбира се, утре, не знам дали ще стримам, от 8 по принцип ми стримите и по принцип в самия клип че казвам, така че просто вижте клипа. Така че благодаря на всички, които бяхте като GG, literally GG. Жалката работа, че бяхме на 11 победи и случва се и на най-добрите, както казвам постоянно. Така че ще се чуем до следващия път. Peace.